Гари, гари, гари. А как си? Тубус. Тубус, тубус. Тя го забравям да мамам тубус. А, странго го ли? Тубус. Тубус. Мене да не заразвам се. Мене се казвам. За пашапорт. Контаминира зоната ви. Хайде, бъде. Хайде, бъде. Хайде, бе. Чека, бе. Не може. Беги от десно. Напомня на фотка. Загрешно, Роле, аз сега ще изяви. Де ка е Роле? Тренце? Там си фут. Ти кой е ли телефона вземи? Роле? Аз слушалки. И чула го тебе не. И качи си. Дека ние няма шанс. Аз не знам, че не се откриваш. Абе, назад се пущи. Изпри колената и ноги се прави някакъв. Прави някакъв са ноги. Не се дръжи за ящи, пущи ги назад. Назад се пущи, назад. Пущи ги назад. Назад се ги пущи. Да се дръжи за кяра, ако случай. Назад се ги пущи. Добър, пущи го по-връжи. Види го, бе.